С още един победител от годишните награди на Имотинет. Това е Христо Георгиев от агенция iHome. Той две поредни години печели награди. Първо за дебют, след това за агенция на годината среден бизнес. И той ще направи анализ на имотите, които не са в високия клас. Заповядай. Здравейте, Христо Георгиев съм, iHome Real Estate Management. Благодаря на Имотинет за предоставената възможност да анализирам тази година и да направя някакви лични прогнози за 2023 година. Ние като фирма се стремим наистина да отговорим на очакванията на всички наши колеги, да бъдем колегиални, да бъдем точни, да бъдем коректни, да проверим имота. И може би всички ще се съобразите с моето мнение, че тази година бележим наистина голям ръст от самото начало на продажбите, на сделките. За първи път след пандемичната 2020-2021 година ситуацията рязко се промени, видимо от поведението на нашите купувачи. Много семейства, както каза и Невена, се обърнаха към имоти, които всъщност са малко по-големи от техните възможности или очаквания, именно поради факта, че няма как да съвместяват абсолютно всичко, което изисква начин на живот и работа, удоволствие, бит, ангажимент към семейството. И там излязоха много, така да се каже, неща, които на пръв поглед ние през годините никога не сме учитали. Направих си труда да изкарам всички офертни цени от 2005 до 2022 година за район Витоша, който е един от най-предпочитаните от клиентите за София. И да ви покажа, че всъщност за нас, като брокери, като хора, които се занимават на този пазар, е хубаво да направим сравнение за един район, който отговаря на конкретни очаквания. Тук може да кажем, че това са къщи, това са мини-кооперации от 4 етажа. Разбира се, през далечната 2005 година липсваха такива имоти, мини-кооперации и може би то се вижда, че имотите бяха малко под 300 хиляди. Сега, ще кажа, че тук са двата най-предпочитани крайградски района, Дръглевци и Бояна. Графиките са едни и същи, съответно нищо изненадващо, нищо конкретно, нищо, как да кажа, не търпящо своето развитие от към някакъв анализ. Но какво се случва? Там парцелите свършиха, там местото се запълни, цените скочиха над 500 000 евро, т.е. вече отиваме, както каза Невена, към високия клас. Трябваше самите купувачи да се обърнат към други ери, които по никакъв начин не стояха на дневния ред на предлагането. И това са районите вече около крайградска София. Това са Лозен, Владая, Войняговци, Бистрица, Божурище. И тъй като пак, за да направим сравнение, правя сравнение с район Витоша, село Владая. Виждаме диапазон от 150 000 евро. Разбира се, 20-та година, поради различни причини, които бяха всеизвестни, предлагането и търсенето намаля, видно е. И лека по лека цените започнаха да катерят своите нива. Разбира се, 22-ра година го отчитаме до октомври. Това е без последното 3 месече, защото така ли иначе ние сме в действие в настоящето. Виждаме, че тези райони, могат да се кажат, че са новите пазарни ниши, към които купувачите все повече се ориентират. Кое е характерно за тях? Те имат добра инфраструктура, уреден до градски транспорт. Т.е. ако говорим за район Витоша, село Влада, имаме градски транспорт, който ни отвежда до централната пътна, до централния градски транспорт. Знаете, че метрото стигна до Горна Баня. То е много удобно с влака да се стигне до гара Владая. Един транспортен ринг на София, който масово
все повече купувачите започват да се оглеждат, защото алтернативата стои пред тях, дали с автомобил, дали с градски транспорт. И тук вече ние виждаме как от един район, който е бил в средния сегмент край София, и статистиката, между другото, е от 2019 година, когато тези райони излязоха на картата. Тези райони, за които ви цитирах, например, единственият район, който е София област, е Божурище. Всички останали са от София град, столична община. И тези от среден, от нисък към среден сегмент отиват към високия сегмент на търсенето на купувачите. Разбира се, апартаментите по същия начин в този период ние видяхме как плавно започнаха да катерят своите нива, говоря за предлагането. И от цена, която беше под 100 000 евро за един нормален, средно статистически апартамент, двустаен с една спалня, нали, всеки дневно помещение, под 100 000 евро се дигна над 100 000 евро. И тук вече възниква въпроса в повечето инвеститори, кое е по-изгодно за тях да строят. Дали да строят кооперации с маломерни жилища от 50-60 квадрата, каквито бяха най-търсени до 2020-2021 година и очевидно 2022 година вече не чак толкова търсени, или търсени от един сегмент на инвестиции, хора, които се интересуват от инвестиции с цел отдаване под наем и доходност, с възможността за бърза възвръщаемост след определен период от време, но за основни жилища те вече са над 100 000 евро. Разбира се, когато анализираме Софийския пазар, трябва да погледнем глобално и на цяла България. И тук съм изнесъл малко статистика от Агенция по вписване в брой сделки. За 2019 година те са били малко над 200 000. Очевидно от 2020 година, като факта, че нямахме възможност да изповядваме, т.е. да се явяваме пред нотариус 2 месеца, паднаха съответно вписванията. Автоматично 2021 година ни показва един сравнителен, и ние всички го знаем, бума на търсенето на реализираните сделки, което доведе и до увеличаване на цените. И 2022 година, независимо, че на графиката показва, че е малко под 200 000, тя е до октомври месец. Знаете, че най-силните месеци за вписвания за покупко-продажби са октомври, ноември и декември. Така че аз вярвам, че тази статистика ще се обърне и ще се доближи до миналогодишния, т.е. някъде около 250 000 броя на вписвания. Този период на мой анализ и цялостно на агенцията, в която аз управлявам, е за последните 3 години, от когато и съществува нашата компания, но когато човек трябва да даде някакви прогнози за следващите, за следващия период, той трябва да се огледаме доста по-назад във времето, и това е от 2005 година броя на сделките, които се случвали в един малко по-дълъг период. Видно е, защото много често в нашия сегмент се казва за балон, за всякакви видове, нали, че тези цени са нереални. Тук ще отчета две неща, които са много важни. Имаме за тази година инфлация, имаме и повишаване на цената на суровините, материалите, които се влагат в новото строителство. И в един момент, гледайки тази диаграма, виждаме, че 2006-2007-2008 година, нали, цените на имотите и по-точно не цените, а броя на сделките са били над 300 000. 2009-2010 година съответно е бил пълния спад. 2020 година пак под 200 000 са били всички вписвания в Агенция по вписвания. И казахме, нали, защо се случва това. И 2021 година имаме пак едни 250 000 вписвания. Тази година и за мен лично аз не виждам някаква причина да наричаме моментната ситуация бум, балон или някакъв начин, по някакъв начин това, което нали, масово цените ще се сринат. Те, според нас, цените няма как да бъдат сринати, именно поради тези два основни действащи фактора, които са към настоящия момент. И
Честно казвам, като брокер, който се занимава доста години и съм преминал през два подобни етапа, 98 година и 2008 година, сега вярвам, че трудно ще се сравнят тези цени. И наблюдавам го това много така отблизко, отвътре, с всички купувачи, с които коментирам. Да, те са по някакъв начин резервирани, те са по някакъв начин доста предпазливи, по някакъв начин те са по-взискателни към типа строителство, към онази своя инвестиция, към банката, която ще ги финансира съответно. Но за мен това е нормално отрезвяване на пазара и вярвам, че 2023 година няма да ни доведе до някакви сътресения.